Само сега да не ни обвините, че мистериозно локвите в Пловдив са розови и че сме изливали клаш вид релакс, защото и то е розов. Нищо такова, просто с Пламен минаваме в един квартал на нашия град и забелязахме странния феномен. Какво е това? Дай ми кой. Хора, това е пълна мистерия. Цял квартал тук до военна болница в града по тепетата се събуди с ето този феномен. Розови локви навсякъде. И тук да ви кажем, че по пътя, не само тази улица, вижте за какви големи става въпрос. Ето натам чистят с водоструйки. И то, какво бях казали за тези локви преди? Преди време са били сини, сега са червени. Пълна мистерия, ако искате да се допрете до необяснимото, това е вашето място. Как се казваше улицата? Доктор Владо. Заповядайте да се докоснете до естествените цветове на водите в Пловдив. Няма да кажа дъждовните, защото очевидно са замърсени.